Въпреки че в България от началото на 21 век до днес публичните средства за здравеопазване все повече се увеличават, анализите показват, че ефективността в здравеопазването и по-добрите здравни показатели не следват, за съжаление, това темпо. Нашата страна е сред страните членки на Европейския съюз с най-висока обща смъртност и най-високите стандартизирани коефициенти за смъртност от СЗО по отношение на мозъчно-съдовата болест и някои състояния, възникващи в периналния период. По отношение на държавите с най-висока детска смъртност, за съжаление, България заема незавидното второ място. Други тежки демографски проблеми са трайната тенденция за намаляване броя на населението, силното му застаряване, интензивната емиграция и спада на броя на икономически активните хора. В този силно негативен контекст се разработва и новата здравна политика на Министерство на здравеопазването, като начало на планираните общодържавни и граждански дейности за спасяване не само живота на гражданите в днешна България, но също така и този на бъдещите поколения. Три са основните характеристики през последните години на здравната ни система. На първо място изключителна непоследователност и непредвидимост. На второ място дисбаланси, задълбочаващи се през годините дисбаланси. И на трето място неефективност и неефикасност на харченето, на употребата на финансовия ресурс. Тези три характеристики се задълбочиха вследствие на усилията на много правителства. Липсата на последователност е изключително важна черта на политиката, следвана в сектора. Включително законодателна непоследователност, за която принос има, разбира се, законодателния орган на Република България.